Матио, влизай! Мати, вътре! Тя пък излиза. Обръщай внимание, аз не съм го чул, ти как го чул. Айде! Гол! Айде, Матей! Гол! Гол! Гол, гол! Как да кажа аз? То да няма велокамера тук. На гол линията. Топката гледаш. Браво, Пепо! Браво, Пепи, пак! Как да я кажа? Газ! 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 Браво! Успел на Матей! Оде, бебе, сега не може да го гони. Браво, Вите, давай! Дайте му! Топката гледаш! Силно! Давай, Романи!